Здравейте, аз съм Шарон Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където ще играем мини-игри в Hypixel. Преди да започнем с тях, не забравяйте, че ако искате още мини-игри и каквото и да било на Майнкрафт, пръстете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Ако се чудите къде е стола ми, то е временно в техническа неизправност, тъй като има доста повреди и ще се опитам да ги отстраня, така че да съм си отново с него. Ако ли не, май ще останем така за определено време. Както и да е, пожелавам ви приятно гледане. Дзингири, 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 аз съм бе-бе-бе-бе-ге монстър, бе-бе-бе-бе-ге монстър, би-джи-би-джи-би-джи монстър. Монстрата, монстрата, гошко, гошко, тошко. Виж си версията, моля ти се да не играеш пак на някоя бъгнала. Заговорихме, че са спукали някаква трава и стичаха лайна. Хубаво, че е малко по-далеч от блока ми, не мириш. Тя къде ровнат, спукат нещо. Айде. Паркурче. Не мога повече, мато писа ми. Пусни някакъв друг. Шанс. Добре, явно от този ще скафан паркур. Не, това път ще бия. Така, тук малко се спрях. Първото го направих. Второ. Маля, ама се спирам. Страх ме. Този спид буст малко ме плаши. Направи ли го? Не. Паднах накрая. Така. Първи съм, първи съм. Айде. Мамка му, аз май съм втори. Да, бате. Втори си, втори си. Мамка му. Не, май го направил един преди мен. Има някакъв застой 13. Не, първи съм, първи съм, добре, първи съм. Минал го е преди мен точно. Мамка ти са хубаво. Изтръпнах. Така, охо! Тука тактиката я знаете, тука трябва да си заобграждаш поле. Какво? Имаш мутика и трябва да си заобграждаш. Това е една профитията от онлайна. Мога ли да се граждам от другите? Не можеш. Виждам. Така. Аз не разбирам какво се случва. Това е някаква пълна профития. Така. Добре, доста си заоградих. Ами аз мисля, че доста добре се справих, не знам. Само трябва да стигна да си го заоградя. Ай, да скапам да ти изсъхне семейството, да ти изсъхне. Така. Охо, я гей, какво става. Мене ме уграва. Тая трайхардска жена. Вкараме в същото лоби, в което бехме преди тази. Същата е, дехме бина топките. Поп. Този се опитва да ми вземе това. Розвия ще бил обаче. Няма, тук е въпрос сега на спам. Да, розвия ще бил. Защото трябва да си го заобградя. Всъщност имаш. Май ще го биеш. Брат, аз нямам време. Добре, айде. Спечелих го. Да, онзи имаш. Гледай колко много взех. Да, аз не знаех това как се прави, мерси, че ми... обясних ти бе, брат. Да бе, обясни ми. Кажи, че не мога да ги взимам от другите в началото, не да ги оставаме за обградят. Така, как се контролите? Надолу как? Така. Окъл, ясно. Тук трябва да нацелиш максимално много дупки, а не да завършиш първи. Да. Пазвам се какво преди. Така. Контролите са отвратителни. Мини бе! Минах ли, не знам. Не ми никога, да, няма да игра. Защо лагва толкова? Не, просто контролите са гадни. Айде бе, брат, много бързо стана. Айде бе, минавай! Минах до него, но не и в него. Бате! това не го взех. Съжалявам. Той 30 секунди. Аз съм доста назад между другото, но не ме интересува. Ти май си зад мен още, знаеш. Аз съм май предпоследен. Така. Ти ако си предпоследен, значи аз съм последен. Да, някакъв финишира вече. Майко, това колко е трудно, да, ето, ти се засили. Така, аз го направих цялото. Това е толкова трудно и толкова излишно трудно са го направили. Аз горе да му схванах цаката. Не завършихме! И не ни дали точки. Чакай, как, нали има стои там кустур секунди? Още един паркур, ле. А как да го скоча първото, по дяволите? Просто скок. Този мисля, че е по-лесен от предния. Просто скок. Така. Бебе, брат! На първото съм. Второ. Така. Ох. Фризирах!
Ох, майка ти! Първи или втори? А, двама финишираха преди мен! Кой съм? Не, трети съм! Как никой не падна първия път? Аз на първото паднах. Теми! Аз на първото се позабавих малко. Ууу, човек! Това е яко! Тайлбрейкър! Мисля, че. Така, да. Сега трябва да не падаме на земята. Като да, ти като ходиш... Е единственото нещо, което може би ще мога да направя някога през живота си. Майнкрафт. Що? Мисля, че като ходиш тия неща падат. Един падна не вече. Не съм сигурен, погледни зад мен. Аз за тебе виждам и не падат. Така... Е, тука е монстър, е! Брат, какво направи, бе? Ходя! Ходиш! Ходи бързо! Дебелак! Да, бе, бате, Майнкрафта рискат. Ааа, спечелих го! Уху! Майко на косъм беше това! Айде някакви мини игри, които всъщност се стават за игра. High Ground. Трябва да стоим на тази платформа, за да трубаме точки, сега трябва да се бием. О, брат, сети ли се? Това не се играе, махни се, тази я турмоза до края на живота й. Ай ти падни, бе, бате, няма да ми оставиш да те... Да не... Не по мене, бе! По кой, бе, майка ти ли? Ми не знам. Майн... По който искаш. Брат, ти го гърби. А, гадове. То ме изгледах на... Гледай го, бе! Няма да печелиш. Да, тя ме изгледа обаче на майната си. Та жената скапа. А, и мене ме изстрелях на майната си. Нищо. 25 секунди има време. Добре. Подмятат ме наляво надясно, това ми харесва. Как съм с толкова малко точки, бе? Добре, бе, правата, бе. Какво е това, бе? 25, 27 има хора. Та жена няма да я пусна да влезе. Няма пускай, няма пускай. 27, 27, 28. В топ 3 съм. Топ 3 съм. Не, една точка. О, взех трето място, взех го! Взех го! Трябваше тебе да те турмоза да не минеш. Изсъхни, шадъл. О, не! Дедлайн. Овце. Овце. Това трябва да го спечеля или поне съм в топ 3. За да мога да си запазя първото място. Нищо няма да запазиш. Така, караме бавно. Здравей, монстъре. Ох, тук се опитах да го прецакам тоя с буста, обаче не стана. Един вече умря между другото. Е, мога ми го духате. Майнкрафта не спира да ми крашва на томот. Не знам. Имаш 5 минути да се върнеш. Нямам намерение да се върна в това нещо. Така, този с бялата овца. Чакайте, можем да го прецакаме. Ето така! Мале, това беше на косъм, убих го. Кой остана? Само един е. Едно в едно съм. Къде е този, бе? Разбира се. Ето го. Кафявия. Ааа, много лошо. А, не, лошо за него. Май го прецаках. Май въпрос на време да умре. Така. Ето там. Здравей, жена гадна. Мале, за малко да ме прецака. За съвсем мъничко беше. Трябва да я запуша по някакъв начин. Опашките ни станаха супер дълги, човек. То това не свършва. Олеле, майко. Ушик, спойло би си. Чакай малко. Това тука ми се струва вече... Ааа, лошо. Какво стана? Лагна. Така. Аз се чудя на къде да си скрия опашката вече. Ми, май ще се запътя към него. Че иначе няма да се убием никога. Той може да кемпи до живот тоя. Да го видим. Той няма и време на тоя мод. А, опашката му свършва, добре. Ей, сега ще се сбием. Аз печелих, той умря. Хе-хе, добре. Заслужаваше си да си измъча. А Void the Smoke... Не ми казваш кое обиси, още добре. Така. Брат, пише ти, че може да се върнеш при нас. Ето да, там, трябва да скачам. Оле-ле! А, спечелих изи, те умряха другите много бързо. Честита ми победа, приключи това. Айде първото място! Ус!
Какво правим? Крием се. И как се крия? Под тия! Да бе, ясно, ама шифта работи ли да съм само на моя блок или не? Не точно. Накрая ще можем да почнем да судряме. Мани си скапаното лице! Накрая ще можем да почнем да судряме. Да, знам. Абе, брат, защо тъмно се махах от вас и вие дойдохте след мен? Така, аз това го цъкам на third person. А, чакай, може ли на third, ама не, то ще е по-трудно на third. Ай, за момента ще е по-лесно. Не виждам. Ти си кьоров. В смисъл, виждам. Най-маните са от мен. Ти си при мен, не аз при теб. Ма, брат, аз опитвам се махна далеч от вас и вие тръгвате към моето. И сега нямам избор, да отида тук. Сега става бързо. Ай, сега ще почва да умират. Поне кажи кога. А, си спише. Оле-ле! Майко! Не! Брат! Разкарай се, бе! Как не мърдаш? Аз къде? Мале! На косъм! А, айде, шибате ли? Майната ви съхнете! Ще ги дължам, бате! Ще ги дължам! О! Спечелиха! Аз това се надявах! Аз съм втори, брат! Осъзнаваш ли, че точно последната секунда? Мамка ти! Ууу, тук трябва да си стреляме по нашите цветове. Аз съм на синьото. Аз какъв съм, червен? Така? Това по принцип ме бива. Мен не ме. Седанете! Нали знаеш, мога помагаш и на останалите? А, чакай! Аз се взима ли точка от тя? Оле-ле! Майко, колко съм крив! Много бързо ми стана на мен! Мата не мога отцеля! Мога ли да се точка от другите квадрати или... И дам на тя, не знам. Не! Това ще ме изпревари! Брат, един ме изпревари! Втори съм! Няма! Майка! Аз съм трети някак си! Мойто стана много бързо! Ай, кажи ми как съм трети! Уха! Не беше лесно, но все пак успях да си спечеля първото място. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!